И като говорим за съдебна реформа, сега идват съдебните новини от деня. 5 години затвор за учител, блудствал с ученички. Преподавателят по физика и математика Свилен Кирчев от Варненското село Царевци получи ефективна присъда, защото е блудствал с малолетни в продължение на повече от 2 учебни години. Съдът във Варна определи първоначален общ режим на изтърпяване на наказанието в затворническо общежитие от затворен тип. Според прокуратурата обаче наказанието е несправедливо ниско. Обвинението смята, че не е отчетена високата степен на опасност на престъпленията и на извършителя. За това ще поиска по-тежко наказание.